Несебър, единственият български град в списъка на градовете със световно културно наследство на ЮНЕСКО, посрещна Денят на независимостта пред портите на Стария град. Под звуците на химна на България кметът Николай Димитров издигна 3 багреника и пожела на своите съграждани да носят свободата в себе си, както подобава на жителите на един древен град, където всичко е история. Това е един от най-светлите празници в историята на България. Както казах и преди малко, той с времето ще придобива все по-голяма популярност, защото ние ще осъзнаем дълновидността и решимостта на нашите предци, които са свършили това дело на времето. А какво е усещането да дигаш българския флаг в единствения град България, който е в списъка на ЮНЕСКО? Усещането е невероятно и в тази връзка искам да пожелая и днеска ще има избор за генерален секретар на ЮНЕСКО, да пожелаем на нашата сънародничка госпожа Ирина Бокова, тъй като има много голям шанс да стане генерален секретар на ЮНЕСКО, да й пожелаем пълен успех и да знае, че я подкрепяме. Хубавото време събра много жители на Несебър и чуждестранни туристи пред старата крепостна стена, за да се насладят на българския фолклор. Денят на независимостта Несебър посрещна и с нова табела, поставена при скорошното посещение на Тадамичо Ямамото, постоянният представител на Япония в Световната организация на културно-историческите и природни забележителности на ЮНЕСКО.